Така, здравейте приятели, аз съм Вик98 и това ми е първото видео, пробно видео, както може би ще напиша в YouTube. И Аз съм тук. да, с мен е Дафабо, може да му проследите канала, тяхния канал, нали, той снима с негов приятел, тяхния канал се казва Gameplay BG и може да ги проследите в YouTube. Както и моя канал, само че... Линк в описанието. Да, ще го има и в описанието, както винаги. И моя канал се казва Vik98BG и дано ви хареса първото видео. И за сега ще го ползвам. И да продължи видеото. Здравейте отново. Чакаме да заради Майнкрафт. Както Аз съм тук. да, както винаги, Дафабо е тук. Може да играем на Need for Speed, Underground 2, ще играем на Counter-Strike, ще играем на FIFA, но сигурно най-много ще играем с Дафабо на Minecraft. И така, днес какво ще правим? Какво ще правим днес? Не знам, може да подсъкаме малко. Хубава, нищо не ми тръгва Майнкрафта. Кофти. Кофти църква. Хо. Да, за сега това ми е първото пробно видео, явно днес няма да снимаме, просто ще си обсъждаме някои работи. Да, ти не снимаш, само говориш на монитора си. Говоря и с тебе. Да, днес това ще ми е канала. Ето виждате, имам един последовател. Ето, двама са грешка, двама абонати. Защо ми няма корица? Защо? Не, че е много хубава. Пак става. Че не се виждаш. Не че се вижда главата. Карай. И да. Дани? Чакай. Да. Чакай малко. Хубаво. И аз ще снимам. Добре. Здравейте отново. Да. Значи, както казах преди малко, Дафабо също снима. Да, и в момента той ще си пуска камтасията, за да може да снимаме заедно с него. Ето и от тези, които аз съм проследил за сега, къде бяха те. Витопипови канали, я да видим. Да, ето ги. Това са Gameplay BG, Босайде, Venom, Йордан Босев, Мор Емил Конрад, Знака и това трябва да го махна от тук. Между другото, нещо, което забелязах, когато напишете Vik98BG, излизат наши клипове. Да. За жалост, да. Ще ставам по-известен. Да, и... вижте, имам два абонати. За жалост, Мъгто няма да снима повече. Поне така си мисля, защото той няма никакво време за снимане, по принцип. Сериозно? И така, днес ще обсъждаме темите. След малко може да поиграем малко на Counter-Strike. Не се знае, тъй като Minecraft ми бъгна. И сигурно ще трябва да си я рестартирам. Да си я рестартирам. И така. И това ще е общо взето. Чакайте, че тук хванах един кабел. Значи, може да снимаме на... Ето, аз имам оригиналния диск на Need for Speed Underground 2. Ето, може да ви го покажа в момента нали в лаптопа ми. Counter-Strike 1.8, FIFA 13, Minecraft, други игри. Тъй гледам няма. 1.8 или 1.6? 1.6, аз как ви го извинете, 1.6. Значи тук ми е папката с игри. Имам Gran Turismo за PlayStation 2. Имам FIFA за този. Това мисля, че ми е FIFA-та, да, същата FIFA. Това не знам какво е, трябва да го прегледам. Да, понякога си гледам пингвините от Мадагаскар, мисля, че трябва да ги изтрия. И така, някой път
скоро мисля да си тегля филма на Костенурките Нинджа, защото не съм гледал. И общо взето това ми е. Значи ще снимам на Counter-Strike. Вече го казвам. Знам. Ако няма какво повече да кажеш, просто свършвай клипа или пък си паузирай и снимай на Майнкрафт. Не ми тръгва. Може би ще променим... Добре, паузирай, ще оправим проблема. Може би след малко ще променим на геймплей, ако ние превършваме клипа. Знаеш какво? Айде ще спра епизод. Дано да ви е харесало. Това ми е първия пробен епизод, който стана 12 минути.